В Световния ден на информацията вие сте избрали да се информирате с Европа сутрин и като Световен ден няма как да не му обърнем внимание в рамките поне на няколко минути. Как се информираме? Основно през медийните канали, през интернет мрежата, един от големите. Разбира се, някои си намират и други канали. Важното обаче е да ги подлагаме на критично обсъждане и анализи. Има нещо много интересно. Радиолюбителите си създават и обменят много специфична информация. Ето за това решихме да насочим вниманието ви на там. Още повече нещо важно. Днес е последният срок, в който може да подадете документи в Комисията за регулиране на съобщения, да се явите на последния за годината изпит, ако сте решили да ставате радиолюбител. След малко, може би, пак ще ви го напомня, но още ще получим като информация сега от Надя Георгиева. Добро утро! Мен е един от радиолюбителите в България, Стефан Александров. И ако си мислите, че за да си направим радиовръзка с радиолюбители, които се намират на стотици километри от нас, трябва да се намираме в голяма стая с много техника, лъжете се, защото всъщност връзката с другите радиолюбители се осъществява чрез нещо малко. Да ни покажете, господин Александров. Ето това е радиостанция, портативна радиостанция. И с тази радиостанция посредством ретранслатор можем да се свържим с колеги в цял свят, тъй като тази е малко по-ново поколение, цифрова радиостанция. С нея може да избереме в коя точка на света искаме да се свържим. От колко години се занимавате с това да сте радиолюбител? Започнал съм от 89-та да ходя по радиокуловете. През 92-та положих изпит, лицензирах се и получих опознавателен знак. Коя е най-далечната точка, с която сте се свързвал? Ами, зависи от честотата, но на къси вълни съм говорил, най-далечната ми точка е Великденски остров. Това наистина е много далече от България. А сега дали ще може да осъществим контакт с друг радиолюбител, независимо къде се намира? Ами, имайки преди ранния час, според мен трябва да го успеем, няма никакъв проблем, ако искате да го повикате. Разбира се, ако може. Ево за едно хотел Чарли Оскар, ево за едно уиски и Делта X-Ray. Добро утро, Венко, купец за тебе. Само за тест на връзката ми трябваш. Кажи аз как се чувам. Идеално. Добре, благодаря. И ти идеално. Благодаря ти за връзката, ще се чуем по-късно. Се ентри сега. За едно хотел Чарли Оскар, за едно уиски Делта X-Ray. За какво си говорите, когато се свържете радиолюбителите? Ами, темите са много, предимно технически теми, свързани с хобито, антени, предаватели, но темите са всякакви. Няма забранени теми, като изключим там бизнес теми и така нататък, те вече не са желани в радиолюбителството. А срещате ли се и на живо, освен да чрез радиовръзка? Да, разбира се. Срещаме се. Имаме на радиоклубове, в които се срещаме. Тези, които не принадлежат към някой радиоклуб, си правиме сбирки, събираме се, виждаме се и така. Доколко е интересно, видяхме, доколко е полезно, има обществено полезна функция радиолюбителството? Ами, радиолюбителството от образователна гледна точка има обществено полезна функция. Говорим, че то е технически спорт. А другото и немаловажното е комуникацията по време на бедствия и аварии. Радиолюбителите са едни от първите, които успяват да помогнат с комуникация в такива ситуации. Казахте и, че спорт има и състезателен характер. Вие провеждате и състезания. Точно така. Състезанията са най-различни. Като се започне от късовълнови състезания, след това вече има чисто спортни. Те са радиозасичане, лов на лисици, лукаве контести. Много са. Има ли жени радиолюбители? Защото знам, че всъщност повече мъже се занимават с техническото свързване един с друг. Ами има, ако искате, може да повикаме и някоя жена. Ако може, да я поздравим и всъщност за празника, защото днес е Световен ден на информацията. А всъщност това е един от начините да се свързваме. Ето за едно Майк Юниформ Кило, за едно Уиски Делта X-Ray. Елзе, едно уиски,
whisky, that's X-ray, there's a no mic in from Kiel. Добро утро, Катя, купец за тебе. Добро утро, купец и за тебе, чувстваш се чудесно. Благодаря. Честит празник, ден на информацията. Пожелавам ти успешен ден. Какви са тези кодове, които си казвате? Благодаря, честит и на тебе, хубав и успешен ден. 7-3, ЛЗ-1, Уиски, ВХ, ЛЗ-1, МУК. ЛЗ-1, МУК, ЛЗ-1, Уиски, ВХ, 7-3-8-8. Кодовете, които използваме, те нямат общо прието значение. Всеки е свързан по някакъв начин с радиолюбителството. 73, например, означава с най-добри пожелания. 88, който се предава предимно на жени, означава любов и целувки. А самите кодове, които чухте в началото, това са нашите позивни знаци. Опознавателните ни знаци. Всеки български радиолюбител има собствен опознавателен знак. Значи мога да се разделя с нашите зрители с 73-88. Точно така. Към вас, Митко, 73-88, от мен и моя събеседник Стефан Александров. Много ви благодарим. Ние ще бъдем малко егоисти. Ще ви върнем много, само по 88. На теб особено, Надя, разбира се. И на всички наши зрителки и слушателки на 105,6 района на София.